Поредицата Криминални загадки от Кен и ви разкрива във всяка една от книгите по 40 заплетени случая за убийство, грабеж, нападение, измама и лъжесвидетелство. Има предизвикателство за вас, читатели, да използвате вашата наблюдателност и логична мисъл. Ще се превърнете в част от место престъплението и ще сте главният детектив. Трябва да сте много бързи и да премисляте всеки ваш ход – Убийства, отвличане, ще си имате работа с убийци, кръци, мошенници и терористи. Кой случай е нещастен и кой е истинският обиец? Ще разследваш от най-големите световни столици до затънтени малки градчета, от топлите плажове до заснежените върхове. Всеки случай е обозначен с ниво на трудност. Отговорите на загадките са на края на всяка книга. Пусни се в тези случаи и разбери истината с поредицата криминални загадки от Кен Уибър. Бъди винаги на штрек.